Здравейте на всички, признавам си, откраднах часовник и изобщо не ме е срам от този факт. Защо? Защото първо съм фокусник и второ, аз го върнах обратно после след това. При нас фокусник това е нещо като един престиж, една много така силна и наситена ситуация и нещо като да се гордеем, после си разправим истории помежду си един на друг, как съм спели да отгепим часовника на човек в публиката, защото това е нещо доста рисковано, ако се замислите. Реално погледнато е много трудно да свалиш часовник, защото има много часовници, които не могат да се свалят. Има такива, които изглеждат само, че могат да се свалят, но всъщност не могат да се свалят. И ситуацията става много кофти, когато разбереш това нещо в последния момент. И в дадена ситуация дори аз свалих часовника не на сцената, което е хубаво, защото ако се издъниш и го свалиш на сцената, човек ще знае, че ще му го върнеш. Аз го направих на улично шоу. Правихме улично шоу преди сценичното ми шоу в един от хотелите ми в Слънчев бряг. И там тръгнах да свалям този часовник. И ако случайно той се беше усетил, не знам по какъв начин щях да му обясна после, че съм щял да му върна часовник. Да. Но той не се усети и дори ако гледате внимателно клипа, ще видите точно момента, в който му свалям часовник. Да, нямам нищо против да го видите. Много интересно и хитро, начин, на който го направих. Не се надявам да ви хареса, но в този клип сме го напълнили с много улична магия. Не е само това с часовника. Ще видите един мой колега, реших за първи път да ви покажа как едно друго момче, фокусник, прави на мен фокуси, как аз реагирам на фокуса. Казва се Христо Тонев. Ще видите също така и още един друг менталистичен номер от мен, който го правя на хора на улица, и още един фокус и фокуса с свалянето на часовника, който ще бъде накрая. Надявам се това видео да ви хареса. Приятелю, предполагам, че си се подготвил и искаш да ми покажеш нещо готино на мен и на нашите зрители на канала. Разбира се, с най-голямо удоволствие, затова съм тук все пак. Колко сме и хитни. Така, давай, Това е моето тесте карти. Само говори малко по-високо. Това е моето тесте карти. Като втори дом. Добре. Сега ще ти покажа нещо невероятно с него. Доста пъти след като направя някои от моите ментални експерименти, много хора ме питат: Христо, не можеш ли да отидеш в казиното и да спечелиш много пари? Ами да, мога, и затова сега ще ви демонстрирам как се играе на покер. Проблемът е, че се облякал като човек, който е изгубил много пари от казиното и в момента не знае как се прибере в държавата. Мамка му! Разкрима! Давай. Все пак, ако правя този фокус на всеки минувач на улицата, може да събера пари, за да се прибера вкъщи. Така, това, което ще направя, ще ги разцепя, дори да не кажете, че има нещо шано-мано. Да, няма шано. Така? Няма мано. И искам да си вземеш купчинка от карти. Нека да дефинирам какво е думата купчинка. Между 5 и 8 карти най-много. Окей? Вземи някаква купчинка карти горе-долу. Не, от едно окей. Така, толкова достатъчно? Напълно достатъчно. Да. Така, разбъркай ги в ръката си. Знаем е така, за да може и те да гледат. Точно така. И само да кажа, не сме се договаряли абсолютно за нищо, нямам никаква идея какво ще направи Христо. Кажи ми когато си играят първо. Така, искам сега с поглед да минеш през всяка една от картите, да минеш с поглед. Добре. Мисля, че току-що мина от сорта на нещо на шестица каро, нали така? Подай ми шестица каро, ако обичаш. Да. Айде бе. Така. Направи го отново, ако обичаш. И сега мисля, че премина от нещо от сорта на четворка купа, нали така? Четворка купа, страхотно, невероятно. И моля да се подай тройката с пътия, ако обичаш. Тройката с пътия. Така, и седмица каро, ако обичаш. Седмица каро, така следващата карта, която точно в момента биеше двойка купа. Двойка купа, благодаря ви. И сега четворка с пътия. И последно място, девятка каро. Това беше много яко. Ами какво си казва, опитах се. Много ми хареса, човек. Жесток. Супер. Може да вкажеш нещо? Зависи. Можеш или не можеш? Желаеш или не желаеш? Ами не. Добре. Хубаво, оставаме го. Тогава аз пък искам да ти покажа едно. Голямо удоволствие. Само че това е облог.
Виж това късметче. Можеш ли да се сложиш, да си даде шапката? Само за малко, защото ми е много скъпо. Добре, ще използвам шапката му и късметчето. Сега гледай внимателно. Идеята е, че аз ще сложа късметчето от шапката. Така. Окей. И ще извада късметчето, без да докосвам шапката. Залагам се, ще извада късметчето без да докосвам шапката. Добре. Готов ли си за облога? Готов съм за. Късметчето вече не е под шапката. Да проверим ли? Провери. Опа. Мамка му! Хитро копеле! Хитро копеле! За целта, както видяхте, това е много лесен бас, който може да спечелите винаги навсякъде. Просто може да използвате каквото и да е. Малко, обикновено малък предмет е много хубаво, примерно черешка или нещо от този род, слагате черешка, слагате отгоре шапката. И най-готино е, при Христо направих допълнително едно нещо, че се направих, че съм я се взел в ръката си, че после съм я пуснал в скута си, защото той знае, че обичам да пускам разни нещица в скута. Както винаги. И той после човека ви казва, оп, тя изчезна, вау, как така изчезна. Виж, той вдига шапката и тогава ще свободно можете да вземете това, което е отдолу под нея. Надявам се, че ви хареса. Ще се видим скоро пак. Смотри, это платок, да? Большой платок. Смотри мою руку. Держи твою руку так. Окей. She's thinking about famous person, okay? This is the известен човек. Представи човек, да? Окей. Окей. Очень тяжело, что я сегодня делал. Смотри, вместе за известный человек. Окей? Окей. Делаем так. Это женщина или это мужчина? Мужчина. Окей, хорошо. Хорошо. Это мужчина. Это мужчина. Окей. Настоящий мужчина. Это экшен-герой или это комедия? Экшен. Окей. Он секси или нет секси? Секси. Very секси. Как меня? Как тебя? Окей. Окей. А последняя штрика. Окей. Кто человек был? Том Круз. Был в твой год. Ты мислил за Том Круз? Tom Cruise. And she only think about him. Смотри. Смотри вот этой стороной. Смотри, ты тоже смотри. Крепкая веревка. Крепкая веревка. Давай, смотри. Хорошо? Доволен? Окей? Давай, сильно? Окей. Смотри, сегодня. Я сделал это. Окей. У меня другой тоже. У меня есть моя девушка, мой баба. Old lady. Ее берем металлы. Окей? Не металлы. Просто металл. Сделай так. Ничего себе. Смотри. Еще один раз.
Number 3. 1, 2. Я говорю, так, сделаем так. И душ это, смотри. Смотри, делаем так. Very good, right? You like it? Okay. You said you like it? If you like it so much, I have a gift for you. It's a dishwasher. Не почувствовал, да? No worries, it's fine. Let me take something else. Не надо го внимава. И това беше всичко от мен за тази седмица. Надявам се, че ви хареса. Моля ви, оставите ми коментари, в които искате да ми покажете какви други видеа искате да видите повече от мене. Ще правя скоро отново travel видео, което ще бъде за Тайланд. Надявам се, че ще ви хареса като идея. Не знам, харесат ли ви travel видеята ми, искате ли да видите още travel видеа. Също така, подготвям в момента и серия видеа, които ще бъдат басови. Ще ви уча на басове, с които може да печелите пари или други неща. Пари или целувки от момиче, или целувки от момче, ако сте момиче. Или питиета, ако сте голям и сте на бара и нямате пари да си купите бира. Ще ви покажа начин, в който може да си вземете безплатни бири. И така. Напишете в коментари какво искате да видите ново като клип. Аз съм Зайн и надявам се, че ще се видим скоро отново.